Здравейте, human beings, animals, spirits и още поне 58 вида същества. Започвам този подкаст с идеята, че ще говоря каквото ми хрумне по някакъв предварително организиран начин. Тъкмо си мисля как това е доста добър подход и не е добър подход да си направиш първия подкаст на терасата, защото ето в момента вече импровизирам, а уж ще следвам сценарий, тъй като всъщност какво казвах? Ето, виждате ли, вече не ми се получава. Тъкмо си мисля как това е доста добър подход, човек да събере мислите си и да ги предаде нататък. Нямам идея дори дали ще успея да поддържам дълго време този подкаст, тъй като наистина това отнема доста дълго време, но ще се опитам. Защо снимам на терасата? Реших, че наистина ми харесва времето в момента, въпреки че е около 40 градуса, макар че не, в момента мисля, че е сравнително окей. И просто ми харесва това, че има някакви странични шумове. Не знам за вас, някакси сигурно и другите ми, ако продължа да правя този подкаст, ще бъдат по-тихи, може би вкъщи, но все пак като за първи път реших, че това ми дава някакси... Пък и чувате птичките, чувате не знам, чайки от време на време, между другото, или не, глупости, аз не знам, гларуси, каквото и да е. Така, както и да е, нека да се върнем към сценария. Така, може би е редно да се представя с няколко изречения, като за по-лесно и някак по-артистично определящо ме се казвам Иан. Към момента съм на 27 години, много скоро ще бъда на 28. Занимавам се с музика, преподавам поп и джаз пеене, пиано и солфеж. Няма да навлизам в твърде много детайли, тъй като някои от вас ме познават, други в последствие ще придобият някаква представа за това кой, какво и къде съм. Стига и аз самия да мога да отговоря на тези въпроси. Защо правя подкаста всъщност? Добре, първо някои познати ме подтикваха към това. Второ, аз така или иначе оставям по 20-минутни гласови на повечето си приятели, на по-близките. Та от една страна, може би ще спестя време и на тях. Може би ще слушат това, може би няма. Съвсем не е безкорисно, но изключително много бих се радвал, ако успея да достигна до хора, които имат някаква нужда от съвет и се чувстват изгубени или просто си приличаме по определени неща. И това мое говорене по 20 минути всъщност може да бъде полезно за някого. Също така, в момента се възстановявам от една операция, по-конкретно септопластика, и в рамките на един месец е хубаво да си почивам и да не извършвам някакви тежки натоварвания. Така че това ми звучи като идеалното време да създавам такъв тип съдържание. Мисля, че от друга страна съм провокиран от определен вид проблем, който явно аз имам в себе си, защото, let's face it, всичко, което правим е по един или друг начин, някаква проекция на малка травма, или поне така бях чел някъде. Тук ми хрумва да предупредя, че не съм специалист, не съм терапевт, психолог, психиатър, така че всеки сам носи отговорност за това какво и как да приема моите размишления на глас. Абсолютно не твърдя, че съм прав за всичко, просто разглеждам света от моя личен опит. Нека да започнем всъщност с темата на епизод номер 1. Иска ми се да обсъдя на глас проблем, който доста често имаме в днешно време, или поне аз, и това е проблемът с валидацията. Проблемът с това да слушаме вътрешния ни глас и невъзможността да се абстрахираме от чуждото мнение, чуждото, но някак си важно за нас мнение. Проблемът най-вероятно произхожда от миналото ни, както знаете, в което сме се чувствали недостатъчни, неразбрани, пренебрегнати, досещате се. Като всяко нещо и това търпи промяна, според мен е съвсем възможно да започнем да се чувстваме достатъчни, достатъчно валидни. Разбирам, че най-вероятно и вие като мен се влияете от кой какво ще каже, кое е правилното според някой друг. Истината е, че в повечето случаи това, което е вярно за тях, е много възможно да не е вярно за вас самите. Факторите за това естествено са много. Един от тях е времето,
в което сте родени вие и съответната личност, от която се влияете. Самият натрупан житейски опит от тях е различен. Социалните норми, които са възприети от тях до някаква степен, също са по-различни от тези, които са възприети от нас. Естествено, че колкото повече четем, толкова повече разширяваме и възприятието си към света. Съответно, няма как човек, който не чете, който се чувства окей в балончето, в което живее, да разбере вас, тези, които се опитват да развиват и просто следват вътрешния си порив. Всичко това звучи доста ясно на теория. За себе си откривам, че това, което практически работи, е повторението. Необходимо ми е да си напомням константно, че това, което аз мисля, е валидно. Това, което аз съм, също е валидно. Самото ни съществуване сякаш е достатъчно просто да си насочим мисълта към това, че щом сме тук, значи има смисъл и ние също имаме значение. Понякога излишно търсим някой, който да бъде също като нас. Да има същата кариера, да е минал по същия път, да среща същите проблеми, да виждаме, че щом той минава през това, значи ние самите можем. Естествено, че понякога в това няма абсолютно нищо лошо, ако ще ни помогне да излезем от някаква дупка. Но поне на мен ми се иска да не се налага постоянно да сравняваме себе си с другите, защото не винаги ще успяваме да намираме сходни неща и тогава това лесно би ни обезкуражило, защото ще се чувстваме някакси самотни в ситуация, която привидно никой друг не е преживял. Моят път е един, вашият е друг, на вашите познати съвсем различен. Ето аз, сега в този момент, в който отгръщам страницата, просто записвам този... Тук съм направил някаква правописна грешка. Няма нищо. Да, в момента записвам този подкаст, защото така ми хрумна. Днес е 13 юни 2024, часът е, чакайте, че не съм си го написал това в сценария, часът е в момента 20:29. Вау! И всъщност това е моят личен опит. Всичко опира до този единствен момент, в който аз върша това. Няма нужда някой да ми каже: вау, ама ти съществуваш в момента. Аз виждам, чувам, усещам и от вчера дишам по-добре. Защото ми извадиха едни неща, приличащи на миди от носа, които бяха сложени, за да ми държат септома прав, тъй като, както споменах, си правих една операция септопластика, но това е друга тема. Смятам, че казах доста неща и тъй като наистина в момента водя сценарий, нямам идея, докато прочитам всичко това, колко време ще е минало, но смятам да поприключвам. Като цяло, даже в момента и не мога да видя колко време съм говорил. Така, добре. Може би наистина трябва да се измисля някаква catchphrase, с която да започвам и да повтарям всеки път и също и да завършвам. И сега, докато пиша, всъщност по-рано, защото в момента чета, по-рано ми хрумна, че защо да не измисля нещо, което човек като го чуе, да му става едно такова топло, приятно или пък разхлаждащо и освежаващо спрямо климата и това къде се намирате в този момент, душевно и физически, естествено. Може би тук ще вмъкна все пак, защото някак си усещам, че иначе не съм аз. Ако не се отклоня, поне за кратко, и след това ще се върна към края си, който го написах и смятам, че е окей на този етап. Защо да се отклоням? И защото винаги има много неща, които искам да кажа, които искам да допълня и те по принцип дори не мога да ги напиша в някакъв сценарий, защото просто някакси те идват в последствие. От една страна искам да следвам сценарий, защото естествено като се разпилея в 15 000 различни посоки, никога няма да достигна до края на нещо, но истината е, че всъщност ние кога наистина достигаме края, кога знаем, че един текст е завършен, че една песен е завършена, всъщност това е наистина нещо много относително и много често хората така се държим,
сякаш знаем, ето сега в момента вече приключваме, това е, нали, или пък живеем с идеята, че някой друг знае вместо нас кое е по-добре и много често просто си казваме, да, ние ще се доверим на този човек. Да, естествено, когато този човек е професионалист в дадена област и ние обективно няма как, например, аз нямаше как да си направя сам септопластика на носа, очевидно, ако не искам да, може би да нямам нос. Отново е риск, отново е доверие, за което съм много благодарен. И това е другото, което... Здравейте, ето тук имам приятели в небесата. Вау! Това звучи много готино, между другото. Може би трябва да напиша такава песен. Не я крадете от мен, приятели в небесата. Макар че... О, не, но това звучи тъжно в този момент. Окей, anyway. Така, всъщност исках просто да кажа, че тези неща, които в момента говорих, малко са и като идеята, че хората едва ли не сме безсмъртни и много често се държим така, сякаш, не, то няма да дойде края, или се обсебваме от суперматериалните неща, апартаменти, коли, не знам още какво. Все едно, че смисъл, аз ще си ги запазя и след още 3-4 живота ще си ги използвам тези събрани средства. И някак си тогава съм окей. Това, което ме приземява най-често е настоящия момент, в който съм сега в момента и ето за да го докажа, тъй като не искам да се разсейвам повече и да говоря още 200 неща, защото мога и ще го направя. Се връщам към сценария, за да завърша подкаста и за да започна да обработвам или не знам какво точно ще се случва. Това беше всичко от мен. Human beings, animals, spirits и още поне 58 вида същества. За да ви стане и хубаво, ще добавя, че сте напълно достатъчни и човекът, който трябва да слушате най-много, сте самите вие, а не леля ви, не е някакъв непознат на касата и определено не е контрольорката в автобуса. Надявам се да съм ви бил полезен и ще се радвам на обратна връзка. Чао и ще си пишем. P.S. Ian. И може би тук да добавя някакви кадри след видеото, в които просто искам да споделя, че наистина тук духаше малко вятър, постоянно ако чувате някакви шумове и страничките, да знаете, че не е по моя вина. Всъщност е по моя вина, защото можех да записвам подкаста вътре. На климатик, на хладно, но реших да се жертвам за вас, тъй като смятам, че сте изключително важни хора за мен, които не познавам, други познавам. И просто исках да се почувствам по-добре и някак си продуктивен и полезен и да. Така че, както казах по-рано, това не е нещо безкористно, сценария не е нещо, което съм копирал от някъде или нещо такова. Всичко е абсолютно на момента отново ми е идвало. Просто може би има някаква организираност, която да кажем, може би не бих могъл да постигна, ако не го бях написал предварително. Така, общо взето това е. И надявам се наистина да има хора, които просто да оценят това нещо и да, пък и дори да не го оценят, в крайна сметка аз си го оценявам в този момент и давам същия съвет и на вас. Просто наистина казвайте си от време на време well done, защото имаме нужда да учуваме това нещо, никога не е излишно и да, просто да слушаме себе си.